С устойчивото използване на рибните ресурси, ние опазваме не само природата, но и осигуряваме бъдеще на нашите деца. Ще надградим постигнатото досега и ще работим за насърчаване на инвестициите за модернизиране на риболовния флот, за подобряване на икономическия и социален статус на заетите в сектора, за мониторинг и контрол на риболова. Ще мотивираме вас, производителите и преработвателите в сектора, за да създавате модерна организация от производство и да предлагате на пазара качествени и конкурентно способни български продукти. Чистотата на нашето Черно море, красотата и разнообразието на околната среда винаги са били притегателна сила в полза на социалния и културен живот. Ние подкрепяме партньорството на рибарските общности, чрез които дейността си популяризират уникалността на своите територии.